Здравейте YouTube, ние сме Ten Max Production. Имаме нов член. Това е нашия нов член за навънка, пък за игрите той не иска много да играе. И така, днеска ще правим Нил челендж, т.е. менцовка с кола. Не, чакай, дай. Аре, две малко. Да, се. Чакай малко. Аре, гезо. Две. И аз две. Три. Давай. Лапай. Давай. Давай. Пи. Болникай. Мой Давай. Айо! Ви сте носли! Телефон, бе! Ще плечи стои бомбоните в колата. Плечи бомбо. Не, дай другите бомбони. Помня, че си ми телефона. Аре, да ги слагаме там. Това е в колата. Не, от стата, бе. Колко? Четирите. Или? Дай. Сега разбулникай. Варе. Сега разбулникай силно. Силно, дай. Сега изведнъж отворя капачката. Вау, какво вече става? Няма пък да пиш на X. Кранчи пи. Пи колкото можеш. О, майко, виж Теба. колата. Супер. Баси якото. Остай малко. Тогда. Аз по някакви оставих. И така. Това беше най-якото на света. Айде,